нас, на нашите близки, на Твоя народ, на уния, които са болни, отлеснени, на сиромаси, на сираци, вдовици, Господи, смили се на Твоя народ, слава да бъде името Ти. Молиме се, души святи, ръководини, утешини, изобличавани чрез Словото Божие, насърчавани и изцерявани чрез силата на изцерението в Исус Христовите рани. Молиме те, благослови нашите родини по плод, привличи ги към себе си. Молиме те за тия две дечица, Господи, които са плакали, нещо да нападнат и ние те молиме, защити тия деца. Ето ти каза на апостолите да не възпират родителите, да довеждат децата при тебе, за да ги благословиш, защото на такива е Царството Небесно и ако ние не станем като децата, няма да влезем в Небесното Царство. Помилвай тия дечеца и освободи ги от това, който ги плаше и който ги измъчва. Смили се за тия деца, Господи, молиме те и за други болни, които са в отеснение, молиме те и за разрешаването на този проблем с климатиците. Благослови го нашия брат Станислав, Господи, разуми го, говори му на сън, да не създава такива прецеденти, да се разправяме с светски хора, с полиция. Моля те, Господи, благослови всички ония, които на Тебе се надяват. Благослови подобни събрания, тази вечер има в много църкви и вероизповедания различни. Да се чете, където ще се чете Божието Слово, ще се принасят молитви в Твоето име. Бъди милостив и пращай духа си, както си ни обещал на всяка твар, която вика към Тебе, която иска да бъде изпълнена Святия Дух, да бъде кръстен със Святия Дух, който желае, защото Ти, Исусе, си, който кръщаваш с огън и сила. Слава да бъде името Ти, моля Те, Господи Исусе, дай ни благодат за хваление, благодат за молитва, благодат за четене на Словото, благодат за говорене, благодат за слушане и най-вече и благодат за изпълнение на Твоето Слово, за да не бъдем забравливи слушатели, а внимателни изпълнители на думите Ти, та да имаме добър успех където и да идем. Помилвай ни сега по-отделно души, святи ми ни от глава на глава, от сърце на сърце, изпълни ни с присъствието си, очисти ни, благослови ни, помогни ни и с нас, и в нас остани души, святи и слава да бъде на името Ти. Амин. 120-та песен, Бог е любов. Нека всеки радостно пее.
ти. Той на кръста зле пострада, аз ще съм освободен. Пей,
пее за този Спасител, моят дом, Той е платил. Без кръвта си е изкупил и ме вече освободил. Thank you.
посланието към Тит, 2 глава. Второ Тит, не? 2 глава. Но ти говори това, което приляга на здравото учение, именно старците да бъдат самообладани, сериозни, разбрани, здрави във вярата, в любовта, в търпение. Също и старите жени да имат благоговейно поведение, да не са клеветници, нито предадени много на винопийство, да получават това, което е добро, за да учат младите жени да обичат мъжете си и децата си, да са разбрани, целомъдрени, да работят от домовете си, да са благи, подчинени на мъжете си, за да не се хули Божието учение. Така и момците увещавай да бъдат разбрани във всичко, показвай себе си пример на добри дела в поучението си, показвай искрено, сериозно. Здраво и неукорно говорене, за да се засрами противникът, като няма какво лошо да каже за нас. Увещавай слугите да се покоряват на господарите си, да им угаждат във всичко, да им не противоречат, да не присвояват чуждо, а да показват винаги съвършена вярност, за да украсяват във всичко учението на Бога, на нашия Спасител. Защото се яви Божията благодат, спасителна за всичките човеци, и ни учи да се отречем от нечестието и от световните страсти и да живеем разбрано, праведно, благочестиво в настоящия свят. Ожидайки блаженната надежда, славното явление на нашия велик Бог и Спасител Исус Христос, който даде себе си за нас, за да ни изкупи от всяко беззаконие и очисти за себе си люде, за свое притежание, а ревностни за добри дела. Така говори, увещавай, изобличавай с пълна власт, никой да не те презира. Амин. Така, може да седнете. Както към Тимотей, така и тук апостол Павел увещава Тит. Няколко думи за апостол Тит. Той е родом от остров Крит. Бил е племенник на управителя на остров Крит и изучил много добре тия елинските философски учения, но веднъж му се явява на сън Господ Исус Христос и му казва да започне да чете еврейски книги. И той започва да чете Стария Завет, Тората, различни еврейски книги. И в това време вече се появява Господ, става чудеса в Израел, управител е на Крит, научава за тия чудеса, че стават чудеса и го изпраща него да види какво се е случило. И така той отива в Йерусалим, запознава се с апостолите, вижда всичко това, което е станало с Господ Исус Христос и остава в Йерусалимската църква. След като се разпръсват апостолите, апостол Павел благовества в Крит, създава се една християнска църква и той след това го ръкополага там за епископ на критската християнска общност. В същото време апостол Тит продължава
става християнин, апостол Павел го кръщава и присъства на Педесятница, вижда какво става там, нали, приема също и Святия Дух и така започва да работи на остров Крит и Бог чрез него създава много църкви. Точно това е апостолската дейност, не да се наричаш апостол, а да Бог да те употребява за създаване на отделни църкви и апостол Павел го праща отново в Крит, там да, ние четеме предната глава, да ръкоположи за всяка такава църква, да постави епископ и обяснява какъв трябва да бъде този епископ. Той трябва да бъде мъж на една благочестива жена и децата му да бъдат благочестиви, възпитани и разбрани. Ето на към Тимотея същото нещо говори апостола, както и тук на Тит, че за да бъде един човек епископ, той трябва и той да е разбран, обаче и децата му да бъдат във вярата. Оставихте в Крит по тая причина да туриш въпред недовършеното и да поставиш презвитери във всеки град, както аз ти поръчах. Ако е някой непорочен на една жена мъж и има вярващи чада, които не са обвинени в разпуснат живот или непокорство. На това нещо не се обръща внимание, обаче ние знаем за брат Петър, имаше такъв пастир на Божи мир. Неговите деца бяха непослушни, имаше проблеми с тях, и дъщеря му, и сина му. И той слезна от Авона и казва, е тук е писано, що не съм могъл да възпитам моите деца, как ще възпитавам чужите деца. И се отказа, слезна от Авона. Така че не само той, не само жена му, но и децата трябва да бъдат благо възпитани и да не бъдат обвинявани в разпуснат живот. А ние знаем, не казвам такива отделни личности, но децата разпуснати, наркомани, прелюбодейци и други. И еми, какво да правим, какво да правим, и слизаш от амвона, защото не си ги възпитал, това е. Трябва да слезеш от амвона. И така апостол Тит получава това послание, за да го разнесе по църквите на остров Крит. И тук той отделя за всяко нещо, за всички по нещо, какви да бъдат, как да общуват и най-вече да говори това, което приляга на здравото учение, да не се увлича от такива еврейски басни, еврейски истории. Освен Тората, освен Стария Завет, евреите имат и други книги. Занимават се с кабала, с магиосничество, с предвещаване там на бъдещето, неща, които предвещават и се излагат, и ние сме говорили по тия въпроси. Във всеки век има по един нов месия, те продължават да чакат нов месия, не всички евреи, там има доста вече евангелски църкви, има католическа църкви, има православни църкви, вярващи евреи, които са християни. Но юдеите, на юдейската религия, те продължават да си чакат месията, макар че Господ ги пази и има обещания в пророците, които ще се изпълнат. Той ще ги събере от целия свят, ще ги защищава, ще ги пази. Но трябва да дойде едно време, когато е писано, мисля, че пророк Исаия,
ще се роди един цял народ за един ден. Значи те ще повярват, когато Святия Дух ги докосне до тогава, Господ задържа нещата, за да може да се изпълни числото, нашето число, на езични. Да се изпълни числото на тия, които ще се спасат от българите, от роми, от турци, от китайци. Нали? Бог има определено число. И тогава те ще се обърнат към онзи, когато прободоха и ще заплачат, защото толкова вече години ходят там на плачещата стена, молят се, това ли беше Христос, некой пък, нали, или друг да чакаме. А щом като почват, това ли беше Христос, или друг да чакаме, вече започва Господ да работи в тях. И така, какви трябва да бъдат старите човеци в църквата? Да бъдат самообладани, да могат да самообладат, да не се карат, да не се разправят. Да бъдат сериозни, когато и то много сериозни, когато се говори за Божието Слово. Не може да се говори за Божието Слово и да се хилиме и да се посмиваме. На мен ми е направило впечатление за някои хора и после се оказва, че те изобщо не верват. Проповядал там вона, библейски истини се подхил. И какво значи това? Какъв дух има в него? Присмивателство. Такъв човек не може, трябва да се говори с пълна сериозност. Защото такъв дух се промъква и точно това е духа на антихриста. Антихристите са ги питали как успяхте, нали, нашите антихристи, как успяхте за 40 години да се сипете вярата на българите, когато 500 години турците не успяха. 500 години не успяха да се борят вярата. А вие само за 45 години. Ами казва, използвахме един такъв метод. За сериозните неща, които се пише в Библията, ние говорехме много несериозно и подигравателно. И постепенно християните започнаха да се срамуват, когато ни чуват да говорим и почват да ни ограждат на нас и лека по лека се отклониха. Защото Святия Дух се оскърбява, Исус ще се оскърби, когато някой хули, Исус хули Святия Дух и ние и се присмива и ние ставаме съучастници и се смееме заедно с Него. И се смееме заедно с Него. И аз ви казвам, ето в Количев е свидетел, имаше един такъв пастир, той говори се посмива. И аз го поканих дома у нас и викам да се помолиш за храната на обед. И той се моли, пак се подсмива. Аз обикновено си затварям очите, като се моля, но този път го погледна, той се посмива. И го питам, абе то пастир, когато го поставахте там, ръкополагахте в Конгрешанската църква, питахте ли го той дали вярва, че Исус е възкръснал? Питахме го ви. И той какво отговори? Ами не съм увидел пантохите, за да вярвам. Е, как го служихте там на амбона, бе? Еми наложиха ни. Ма как ще ви го наложа, бе? Цялата църква излиза да си говори сам там. Не съм увидел пантофите на Исус, за да вярвам. Е, покойника той, замина се, ама къде отиде? Къде отиде такъв пастир? И затова тук не е случайна всяка дума в Библията. С пълна сериозност да се проповядва Словото. Сериозни, разбрани, здрави във вярата, във любовта, в търпението. Също и старите жени да бъдат благоговейни в поведението си пред Бога. Сега вие видяхте тук Анита, благоговейно ли се държеше тук, като се крещи и вика, аз си казвам да млъкне, забранена жена да получава, тя продължава. Не съм убедена 100%, не знам какво не бяха убедена. Нема го това благоговейно поведение на някои хора и това означава, те са далеч от вярата. Те искат да се налагат по църквите и естествено ще си получат и шамарите. Да не се занимават с клевети, да не разнасят клевети по църквите, насам-натам, защото ето в крах е мен, в грях Тайко бил
Пълнал, умрял на вратата на Бачо Киро и там го намерили. И аз се обаждам на един полицай, бе, верно ли това, вика, ще ти кажа след малко. Провери и казва, не е верно, той е починал, вика, между блоковете в Люлин, където живее. Няма никакъв побой нанесен над него или нещо, някаква спукана вена има, кръвта му е текла, текла и той там е пълнал и умрял. Обаче тук дойдох и после облага, нали, тази жена казва, ами не съм казала такова нещо. И как не си, ти го донеси, казах после от намол. Разбирате ли какво прави? Какво е това? Лъжа? И каква е целта на тая лъжа? Да ухапеме 50-ните християни, че Стайко баща му бил 50-ен пастир, па си не му умрял на вратата на 50-та. Това е задача. Нали не се... По някой път внимавайте какво говорите, изпитвайте нещата, а и аз не трябва да се фащам на такива въди. И старите жени, благоговейно поведение, да не са клеветници, нито предадени много на вино. Ето, на времето, по-малко и старите жени са пили по-малко вино и апостол казва много да не пият по-малко. Но ние казваме въобще да не пият, да им е мирна глава. Защото и да получават това, което е добро. Имах един приятел от село Мечка, Русенско. Неговата жена стана учителка и казва, нали аз ги посетих там, отивам вика на училище и втория час децата вика спът, заспият на чиновете. Някой може да иска да се моли. Ало. Ами на вона съм, брате. Имаме събрание. Моля. Ами по-късно, не дей, сега ме смущаваш. Имаме събрание. Ама некои се обажда. Да, да, кажете, ако трябва да се молим за некои, кажете. Ще обадиш по-късно. Чао, чао. Аде ми изключвам. И Сашка казва, извика родителите, вика, какво правите с тия деца, бе? Нощно време, те не спат ли? На втория час са заспали по чиновете. Не бе, спът си нощта, бе. Ма защо спът, бе? Ами вика, закуската им на нашите деца е една паница попара от вино. Налапат си с една попара от вино. И ние вика така, да не ни правят, да не ни пречат в работата, нахраниме ги с виното и те легат и спът. Какво е това? Ми тия деца после се закърмват лека по лека по винцето, те са си свикнали по пари с вино и после търчат родителите, ами давай да се молиме да го освободи Господ от алкохола. Еми, и тая грешка я правят много родители и баби. Аз съм виждал, нали, некъде сме на гости, нали, роднини, където има алкохол, и някое дете там търчи насам натам и бабата вика, дайте му да не му стане нещо да си пине. Но какво ще му стане, бе? Не го закърмайте с алкохол, бе. Не го закърмайте с алкохол, защото после ще искате да се освободи и няма да може. Това е в такива семейства, където се употребява алкохола, където го произвеждат и казват, еми и ние си го произвеждаме, какво да правим. И затова съветваме да няма алкохол в домовете ни, така ще ни е мирна глава. Също така възрастните жени, старите жени да учат младите жени или другия превод е невестите, да обичат мъжете си и децата си и във всичко да се покоряват на мъжете си, да бъдат разбрани, целомъдрени, да работят, да бъдат благи, колко е важно да бъдат благи, когато говорят, да не се заяждат.
да се подчиняват на мъжете си, за да не се хули Божието име, когато чуеме за вярващи хора, където жените се карат с мъжете си. Днеска една сестра ми се обади и нейната майка се карала постоянно на баща й. И той казала, бе, няма живот, нали, и това е вярващо семейство, няма живот тази къща. И аз се пошегувах, викам, и той е така, жената гълчи, мъжа мълчи и тогава има мир. А то не е така. Ето казах там на тази сестра, че това е. Казах една лъжа, за да има мир, ето какво става тук. Да обичат мъжете си жените, да са разбрани, да са целомъдри, да не изневеряват на мъжете си, да работят у домовете си, да са благи, да се подчиняват на мъжете си и тогава не се хули Божието учение. И така, когато не вършат това нещо, поради техното непокорство, заради тях се хули Божието име. И утре, когато те имат проблеми, ще се молим и Господ ще каже ми, тя така се държеше, така работеше, така се отнасяше с мъжа си и с другите, че се хулеше името ми. Така и момците, ергените, ги обещавай да бъдат разбрани във всичко, показвай себе си пример на добри дела, в поучението си показвай искреност и сериозност, здраво и неукорно говорене, за да се засрами противникът, кога има какво, кога няма какво лошо да каже за нас. Здраво, безукорно говорене. Това, което е Словото Божие, това говорим. Защото в противен случай ще ни нападат. А сега, ако ни нападат и ако ни хулят, казва апостол Павел, от техна страна ще хулят, а от ваша страна ще се прославя Божието име, защото говорите истината. Не трябва да се отклоняваме ни наляво, ни надясно. И сега слуги и роби няма, но въпреки това се отнася за подчинените. Обещава и слугите да се покоряват на господарите си, да им угаждат във всичко, да им не противоречат. Тоест на работодателите да не им противоречат, да бъдат внимателни. Така е и с началниците. Аз съм и казал това пример, веднъж директора ме назначи, там началник за един месец. Началник на цех. И след това аз подавах мола и викам, не искам да ставам началник на цех. И той ме пита, кое е по-лесно, да си работник или началник? И викам, по-лесно е да съм работник. И ви го казвам, че е така. Значи като началник трябваше да всека вечер оставаме на съвещание, да проверим докъде, какво е стигнало, колко сме изработили, утре какви материали трябва, от какви части трябва, на другия ден, сутринта пак съвещание. И едва ми издържах един месец. Преди това също бех в Смирненски, също ме назначиха там някакъв началник на диспетчер на един от цеховете да разпределям работата на бригадите и аз се стараех по-равно да разпределям на всяка бригада, че горе-долу заплатите им да бъдат еднакви. Обаче дойдоха по-големите началници и казаха, на тоя бригадир, Гичо се казваше, на него ще му даваш по-платена работа, то си има, нали, горе-долу се вижда коя работа, колко е платена, неговата бригада трябва да бъде първа. Викам, а той да няма два корема, Гичота, на него ще даваме двойно, а пълния, нали, като трябва да вземем от уния, да му дадем и на него. Ама той е партиен секретар. Е, какво като е партиен секретар? И се понесохме с началниците и аз също подавах една молба там, викам, искам да стана работник. Те пак ми служиха бригадир там на една бригада, крановете. Както и да е бригадир, все пак е
по-лесно с работници да работиш. Така че казвам това, че не е лесно да бъдеш ръководител, да бъдеш началник на цех или директор. И има много други неща, които има хора, които са алчни точно за такива служби. Нали? Да правят алавери и други неща, но не е толкова лесно, както ние си мислиме и казваме, това директора сега иска това да направим, това да направим. От него искат и то така върви до президента. И всеки иска по нещо и другите. Трябва да се смиряваме. И ако не се смиряваме и не служиме, държавата няма да върви на добре. Ето казват там американските президенти. Вие искате от държавата. Искате от държавата да ви се даде. А вие какво давате на държавата? Всеки за себе си да каже какво давам, какво произвеждам, какво давам, за да искаме повече. И когато повече се дава, държавата ще бъде и по-богата. Но няма да бъде по-богата, ако, дето казва брат Христо, има много грабители, които грабят без да са произвели. Но това е заповедта. Обещавайки да се покоряват на началници, да върват работите и като върви работата и началникът ще уважават, без да му се подмазваш, но да говориш истината, която трябва. И да не присвояват чуждото, а да показват винаги съвършена вяра, за да украсяват във всичко учението на Бога, на нашия Спасител Господ Исус Христос, когато във всичко показваме вярно, когато сме верни, сме коварни, сме лицемерни, Господ вижда, а и човеците виждат. Човеците виждат и те преценяват и казват, да, той е християнин. Ето, казвам ви, наблюдават ни. Така една сестра я попита как си повярвала и тя ми разказа в нашия вход. Имаше едно семейство, което се различаваше от други. Другите дигат юрнти, надуват музиките, карат се, препират се. Тия хора вървеха скромно, усмихнати, поздравяват всеки човек от входа. Благи, както тук казват. Благи. Един ден аз ги попитах, абе вие какви хора сте, вие сте по-различни от другите. А вика, ние сме християни. Така ли? Ма аз съм християнка. А вика, аз до тогава бех християнка, но бех се изпокарала целия вход. Нали? Християнка и се изпокарала целия вход. Бъдете благи. Нали, аз съм ви казал за един братовчет на баща ми, Никола Велев. Когато говореше той, аз не съм срещал такъв човек. В думите има някаква благост. Той усещаш го, че този човек те обича. Благо ти говори. А на сина му викаха благи, беха го кръстили благи. И аз сънувах сън, че е настанал на големия бял престол, съдята слиза от престола, подава му ръка и му казва: радвай се, Николе, ти спечели вечен живот. Не съм чул този човек да е вярваш, да е ходил на църква, да, нали, нещо да е правил. Какво казва Господ? Блаженни кротките, защото те ще наследят земята. Те, кротките. И затова трябва да ти е дадено. Не може, има някои, които им кипи отвътре и не могат да бъдат благи. Не могат да бъдат, но трябва старците, пастирите да бъдат благи с хора. Защото се яви Божията благодат спасителна за всички човеци. Спасителна, тя е спасителна за всички човеци и предлага на всички човеци, които съществуват по лицето на земята, спасение. Но някои човеци не го искат спасението. Ето вие чухте на брат Димитър, баща му. Бил много зле, той му казва Димитър, водопроводчика.
татко бе, кажи помилвай ме, Господи. Той викал, не. Абе, толкова ли е страшно, страшно да кажеш помилвай ме. Вечността е много дълга бе, кажи помилвай. Не. И така вика, в това не вика издъхна, лицето му се промени в страшен ужас. Предлага Господ спасителна благодат да даде на всички човеци, за да може да се спаси, който каже, помилвай ме, Господ. Защото е обещано в последно време, който призове името Господне, който само вече, Господи, нали казвал съм ви, може би сте го забравили, когато беше земетресението в Вранча, в Румъния, когато се разтресе и София, тук и цяла България се разгоря и хората изфръкнаха навънка по, от блоковете, разтреперани. Аз обаче не излизах, защото моята съседка ми трупна на прозорицата и каза, брат Петре, бехме на молитва и Святия Дух каза, преди земетресение, изненада, не мърдайте от домовете си. И те останаха, и ние останахме във къщи. И тогава през нощта чух глас, който идваше от небето и каза, всеки човек, който по време на земетресението призова името ми, записах името му в книгата на живота. Само и Господи, загивам! Ама други са викали, оле, мамо, оле, тата или нещо друго. Записани са ония, които са извикали. Ето, ние се чудим и питаме, защо става земетресение. Бог ги допуска, за да пресее хората и да каже, кой ето в тия моменти да викнеш към Бог. Призови ме в ден на напад, аз ще те избави и ти ще ме прославиш. Призови ме. Това иска Господ, да го призовеме. Тая спасителна благодат е готова, тя е над нас, около нас. Обаче Лукане, абе, какво ще призовеш, Господи, ти си грешник? Ами да, грешник съм, затова той дойде за грешници. И тя ни учи тая благодат да се отречем от нечестието и от световните страсти и да живееме разбрано, праведно, благочестиво в постоянен, в настоящия свят. Благочестиво разбрано с всички хора да се разбирам, има хора, които не могат да се разбереш. Затова пък пише апостол Павел, доколкото зависи от вас. Живейте в мир, доколкото зависи от вас. Но има хора, ти искаш да живееш в мир, той постоянно не гладува. Имаме една такава съседка, тя не може да... Нали, има проблеми. Пепи, може ли да дойде да си помоли за мене? Викам, може, ама трябва да простиш на касиерката. Никога не бъде проста. Никога. Защо бе? Защото те кара да си платиш вноската за асансьора и за чистачки, а тя не плаща. А с такъв човек не може да се разбереш. Нали, Бог да я докосне, моята комшийка, тя знае, нали, събирали сме си, тя ми е носила столове, като се събираме, викам, седни тук да чуеш нещо, бе. Не, остави столовете и айде. Абе, седни тук, бе. Дано да я докосне Господ в последния момент да извикам. Какво трябва да правим, освен да живее в мир за всички човеци, доколко зависи от нас? Трябва да ожидаме блаженната надежда, славното явление на нашия велик Бог и Спасител Господ Исус Христос. Разбира се, за всеки по-отделно той може да дойде утре или други ден. Една сестра ми се обади днеска по телефона сутринта. Каза, брат Петре, вече съм на възраст, чакам да си премина, чакам да отида на това място, където апостол Павел казва, око не е видяло,
Ухо не е чуло и на ум на човека не е дохождало това, което Бог е приготвил за ония, които го обичат, но нали, ние бехме сега на едно, на второ погребение, така се подредиха и трябва да се молим и за стара сестра Добринка, защото това е демонично нападение. В живота и мъжа им внезапно почина. Тя счита, че тя е виновна, защото е тръгнал на работа и тя трябва да го спре. И да го е спрела, ще да си умре вкъщи. Тя си мисли, че ако не е ходил на работа, ще да си остане жив. Но не е така. Един ден сънувах сън, че сънувах дядо ми, чичо ми, и един човек там отдолу към Арци, Иванов Бощара, и виждам, че дядо ми и чичо ми влизат в тая къща. И аз попитах, дядо, забранено е да се говори с умрелите. Ама поне си дошъл, аз сега те питам, как е там на небето? Вика, различно е. Едни са постоянно с Господ Исус Христос. Винаги са с Него. Други се срещат с Него. Трети го виждат по-далече, от време на време може да се видят с него, да се срещнат. Други го виждат много отдалече. За други пък се вижда само светлина, която замества слънцето. А пък за някой е пълен мрак. Така е на небето. И те влезнаха в къщата на Иван Обощара, но и той е покойник и чичо ми, а пък чичо ми, аз не го помна. Го видях с белек тук на лицето и питам баща ми, бе, чичо Димитър, има ли е белек некъде? Да, тук имаше белек на лицето. На другия ден удари камбаната и жената на това Иван Обощара починала. И те имаха двама синове, една дъщеря. Срещам ги аз, те като почна, казахме и да не ходи на ливадата, казахме и да не ходи на ливадата. Отиде на ливадата, вика, проме, панала, там е умрела. Вика, но не е така, бе, хора. И да не е ходила на ливадата, пак ще да си премири. И що? Защото Господ е пратил ангела си да я прибере. Не е така. Ако беше си седела дома, нямаше да умре, но пак ще да умре. Не е верно това. Така и Добринка сега. Аз съм виновна, аз съм виновна, ако не трябваше го пускам да ходи на работа, нали, той бил грип нещо имал, но той не умрял от грипа. Получил инсулт, човека и си е отишъл, но да се молим за брат Пламен, обади се Нева, че е в военна болница, на системи са го служили. Започнал е да му изтърпва левия крак и лявата ръка и са предполагали, че е възможно това да е инсулт. Служили са го там на системи да го подсилат. Това е добре, дали че на системи да го подсилат. Но не знаем. Ние се молиме, Господи, и цари брат Памен. Но ако Господ е пратил ангела си, какво и да викаме, какво и да правиме, няма да стане. Освен ако Господ не каже, удължавам живота с 15 години, като на цар Езекия. Ако Господ не каже. И така да очакваме идването на нашия Господ Исус Христос, каквото и да става, да оправяме живота си, и да помним, че Той даде себе си за нас, за да ни изкупи от всяко беззаконие и да ни очисти за себе си, люде, за свое притежание, люде ревностни за добри дела. Ние бяхме тази от всеки род и племе, Господ ще си изкупи люде, ревностни за добри дела. Така ние също трябва да говориме, да обещаваме, да изобличаваме и никой
да не ни презира за това, че обещаваме по този начин. А ако ни презира, то си е негов проблем. Макар че наистина има хора, които ни се подиграват, презират ни, но ще дойде време, когато ще съжаляват за това, което са направили, за подигравките си. И така ние ще се молим сега, обадиха се няколко души. Роси Ганева има проблем с щитовидната жлеза. Утре ще й правят някои изследване. Брат Пламен е във военна болница на системи. Една млада жена и предстои държавен писмен изпит на 27-ми сутринта. Да се молим за Радостинка от Варна, майка и се обади, да се срещне с подходящ другар и съпруг в живота. Сестра Роса се обади за дома и целият род там в нейния край, Харманлийско, къде е, не знам. Казва, пълно е с демони и демонизирани хора, защото занимават с окултизъм. Но аз си спомням, когато мисля, че беше пастир Бонке посети Индия, мисионерите го посрещат там и му казват, Бонке, в Индия е пълно с дявола и с демони. А той казва, аз пак мисля, че сега в Индия ще бъде пълно с ангели и с Святия Дух. Да не се плаше, пълно с демони. Къде е пълно с демони? Нали Господ е с нас? Нали казва, ето аз съм с вас до свършека на века. Господ се плаше от демони. И за сестра Динка, преди малко се обадиха от село Петрово, Старозагорство, има болки по цялото тяло, изплака жената, нито я знам, нито я познавам, но щом като искат да се молиме за тая душичка, ще се молиме Господ да я и цари. И така, ако вие имате да предложите нужди, говорете, казвайте, ако искате дори да прославите Бога нещо, сега е времето, имайте свобода. Кажи, брат. Искам да кажа слава на Господа, като дойдох тук и се чувствах щастлив и мир дойде на мен, защото днес да дойдох от провинцията, имам едно село в Лош, което никой не скъпши на нас. Да. Сутринта бях там и не се чувствах добре за тия демоните, които споменаваш, брат Петре, притискат някой път човек и даже сякаш ми беше трудно да дишам. И това си го обяснявам, защото там даже и сутринта ми беше с майка ми, спорим аз с хода на църква, те там са повече роми, тя ме вика, не дей да ходиш там, те са роми. То няма разлика, колко обича, нали, и роми, и българи, всички сме еднакви. Тя майка ми, аз някакъв път съм казал за молитвени нужди, за нея и Бог винаги е помагал. Но тя била учителка по биология и анатомия и, нали знаете, за еволюция е предавала за това и сутринта. Тя вика, по-важно е разума и разума. Вика, разума, на тези преки аз казвам, да е преди разума, е Бог, даже ако не се лъжа в притчи 5-3 пише, уповава и на Господ. Цялото си сърце и не се обрягай на своя разум. Не, че трябва да изоставим разума, но разума е важна, но първо е Бог и да се обръщаме към Бог. Ама той разума се дава от Бог, от Господ. Да. Той не е дал разум. Искам да кажа брат Петре, че понякога тя майка ми е на... Ами ще се молиме за нея. Не се молим да пази Господ, но някой път тя спорове между родители и деца и е на колкото години да сме възрастни, живи родителите ни, тия споро е става някакво изтощаване на човек сякаш. А и селото там, то в Могилио, в Тракия, в друго комунистическо е било червения, то росло изобщо. А, ще се много.
Да, казвай. Ами нищо, че е комунистическо. Господ иска и те да се опомнят, да се свестят, защото са измамени. Дедите им са били християни. Да. Нали, ето казвам ви. Тия хора, които аз съм се разправил с тях. Е покойник, Рангел Величков, капитан от контрразузнаването, комунист. Дошъл беше заради мене в предприятието бригад. Баща ми вика е заболен като тебе. Владимиров полковник, той па дядо мой евангелски християнин. Вие разбирате ли какво става? Моето село на площада една жена Мария имаше некво, първо имаше некво съвещание там в читалището след развалянето на ТГС-то. Излезнаха вънка на площада и тя пошана кане. Да избухат всички комунисти. И аз викам, Марио, чуваш ли какво говориш? Тя продължава. Марио, брат ти е комунист. Тя се бана. Леле, Господи, простим. Господи, простим. Брат ти е комунист. Да избухат. Не може да кълнеме така, защото сме оплетени българите. Ето, нали, това, което нали, гледах там нещо за това, за Лех Валенца, когато го арестуват, той каза, кой искаш? Искам българи да не бият това, а искам поляци да не бият поляци, поляци да не стрелят по поляци, поляци да не клеветат поляци, да се помагат. Така и ние, българи, не трябва да ни с нещо други да се изповядем. Сега тия избори почва да се пиват едни други и какво е това? 20 и колко кандидата. Какво е това, бе? В Америка огромна държава, двама кандидати, тук 22. И всичко това се прави умишлено, да се разпръснат хората едни други, да се карат едни. Тоест, срещу оня и така. И кой печели от тази работа? И всичките отивам на Народното събрание и отгоре пише, съединението прави силата. Ама вие правите ли съединението или правите разединението? Вие правите разъединението, а то наистина съединението правите. Когато са били едини българите, България е била благословена. 39-та година на четвърто место е била в Европа по жизнен стандарт. Изпреварила такива велики държави, като Италия, като Испания, като България на четвърто. А сега сме на последно. Защо? Защото сме разделени едни срещу други. Едни срещу други. Защо? Защо бе хора да се караме едни други и той е прав, он е крив. А тук какво каза, покорявайте се на началниците си. Тук трябва да има някаква дисциплина, ред. Да има едино начало, също и в църквата. Трябва да има някакъв ред, не може без ред. Но ще се молиме за възрастните, за майката и за тебе, за всички твои люди, роднини и за нашите роднини, нали, и за моите роднини. Ето ние се молим за един там, на мой първи братовчет, сина му е болен, други имаме на първи братовчет и дъщерята, сина и вярват, ама така, по-своя, нали, вярват на Великден и на Рождество Христово, ще идат да запават по една свеж черквата. И да, ние си вярваме. Ние си вярваме. Ма нито четат Словото, нито се интересуват, нито се молят, нито вярват си. Хората не са против. Верно е, Господ казва, които не са против вас, те са за вас. Рано или късно ще повярват. Но как ще повярват? Като минат през изпитания. Като закъснат. Като видят, че няма накъде вече и тогава вече се съгласяват и се молиме. Тогава се съгласявам. Ами добре, друг, ще се молим, брате, за тебе и за майка, аз се трябва. За моя държава, моля? Забравих за тази книга с нощи от Патрик, където ви. Бе, не е събота. Е, той го нямаше и закъсне на края. За събота ще я взема. Добре. За моя началник, Илия Марцолов, постоянно го предлагам. Илия Марцолов,
Бог да довозне сърцето му и да му подари душе спасително покаяние. Амин. Да се спаси душата му. И за моя зет Радослав. Нали беше почнал там някъде? Преди да почне, преди да го назначат, се казва, се го уволниха, защото злоупотреби. И така да се молим за България, тук слушам във вестника, че той е Ердоган иска старата Османска империя, Варна, Бургас, Толо, Кържали, Солун и не знам се на къде чак нататък, всичко да бъде утехни. Господи, победи на техните заплащане. Няма да бъде. Това е... Техните мечти няма да станат. Няма да станат. Господ, че ни защити го пази. И най-важното сега за тези избори, Бог да ни даде мъдрост, за когото дадем мъдрост. Ами каква мъдрост? Обаждат ми се от Германия, от Америка и за кола гласувам. Викам, не знам, това не е моя работа. Затруднен съм. Не мога да ви кажа нищо. От те да знам. Моли се, вика Господ да ти открие, защото наистина Господ може да открие. Това е в когото благоволи. Да се молим и може да открие. Кой в кого благоволи. Ама като ги погледнеш, нали, няма нито един, който да каже единствен, Бойко Борисов казва от време на време, Господ да ни пази, Господ да ни благослови, другите не споменават страйния, да ги споменат и като Бог. Ами това са атеисти, не са антихристи, какво да ги... Щитовидната ми жеза. И за сестра Мария, и за сестра... И за твоите болките продължава, ще се молим за това. Добре, други има ли? Аз искам само да попитам за чешка Цачева, нали, тя е жена, нали, не по... По словото не е жена да управлява, както и тук. Да. Не може ли да се гласува или не може, по принцип, аз питам, по принцип. Еми не, защото сега има еманципация. Той има кралици. Ама как жена ще ходи на тържество, примерно, като има и там... Ама те не са сестра, те не са управници. Той има тайно правителство, тия са само за такива... Параван. То си има тайно правителство, което управлява България. Ние не го знаем. То е тайно. А те са показни такива. Нали, президент, каква власт тук говореха. Но той има такава власт, той може да каже вето, той може да каже. Не може да каже вето, защото те ще му наредят. Сега кажи вето. От това от себе си не може да го каже. Това е положението, но това е народа да се радва и да вика, ура, имаме демокрация. Аз ми казах, един френски художник беше, когато стана демокрацията и беше... Беха поместени тоя негова карикатура в някакъв вестник. Ама в демокрация и в дума ни беше, не знам. Обаче това, което пишеше, там отдолу беше нали, две картини и пише френски един, кой си голем такова, е нарисувал две картини за събитата България. Ама това, което пише отгоре е на френски. И аз го занесах на Панчо да го преведе. И той казва на първата картина, Тодор Живков е на там на трибуната или на мавзолея, народа стегнат, марширува, върви, възстрой и отгоре написано, че той си мисли, нали ви. Затваряйте си привалниците, мълчете и крутовайте. И след това втората картина е демокрация, слава на това, нали, дигат ръцете там, друг митинг. На митинга Петър Младенов. И той, нали, демокрация ще има всичко, а в главата му пак така. Като ми пее, шпенкела и коли ми ти слуша. Нали, знаете това приказ? Да. Викайте си демокрация колко си искате. Кой те слуша демокрация? Така че, този свет е това, ние не можем да искаме от този свет.
Ние трябва да си гледаме това, което Господ ни говори, църквата, да се молиме, да внимаваме, ето това да изпълняваме, да бъдем внимателни с хората. Не може да оправим света, не може да се оправи този. Той става все по-лош и по-лош, защото натам върват нещата, така се възпитават децата, още от мънички. Още от малки ги учат, ето говорим за тия. Защо го правят? На бебетата, на обувките, черепи и кости. На бебето на обувката. Какво е това? Защо това се прави умишлено? Може още от малки децата да бъдат плашени. И така, ще се молим сега. Казвайте, ако имате проблеми, нужди, кажи ли, сестра. Аз дали мога да попитам нещо? Да. Дали може да попитам нещо? Питай. Нали, ние сме дух, душа и тяло. Нали, да. Човек. Когато човек почине, нали, умре, къде отива душата? Където е мястото, където е, за където е заслужа. Духа отива при Бога. Така. Святият дух ни е даден да ни ръководи. Нали, да ни помага и така. Той се връща при Бога. А нашата душа отива където е определено. Или прави, или прави. Има две места. Нема много места. Има само две. Или при Бога от това, което Господ говори. Умря бедния Лазар, само че тогава, в това време преди Исус, всички са отивали в Ада. Само че имало едно място за почивка при Авраам, а друго за наказание. Тие, които са при Авраам, са праведни, като Лазар. Отиде в лоното на Авраам на почивка и казват починал. Той е починал. Други обрад. Ангелите го занесоха в лоното на Авраам. Какво занесоха? Тялото е в земята. Нали, понеже адвентистите казват, нема душа. Как да нема душа? Какво занесоха? И като говорим с тея, ти нищо не разбираш. Добре, бе, вие като разбирате, кажете ми какво занесоха ангелите в лоното на Авраам. Какво занесоха? Личността, душата. Личността на човека отива в лоното на Авраам. Умря богаташа, занесен беше, не казва ангелите. Други са го занесли на мък. И като се мъчеше, каза на Авраам. Прати Лазар да ми помогне, защото съм на големи мъки. Не може да между нас и вас има голяма пропаст. Не може да се мине от едно место, както тук ради и брат тоя Енчо Тодоров, нали, тоя печати някаква момиче от къде беше, от Еквадор, нали, била в Ада, па се отишла в Рая, па пак отишла в Ада, па се разхожда на сад. Не може да се разхожда, не може. И, нали, Исус казва тия думи, не може, чадо, има голяма пропаст между вас и нас. Ами тогава да отиде да каже на моите петима братя, да внимават на живота си, да не дойдат тук на мъка. Ами имат Мойсей и пророците, да четат Библията и да вярват и нема да дойдат там. Не, не, отче Авраме. По-добре е да се върне някой от умрените и те тогава ще повярват. И той отговарят. И да се върне някой от този свят, ако не вярват на Мойсей и пророците и на него няма да повярват. Няма да стане. И сега са се връщали, някой в клинична смърт, връщат се, ами те там не им е добре било нещо, нали, те са в клинична смърт, нещо мозък им не е пред и хората казват, нали. Моя леля на майка ми сестра, лекарите, там доктор Иванов каза, твоята леля беше умрала и не дишаш. И се събужда по едно време, леля ми и разказва, че отишла някъде там, видяла е ангелите и те са й казали, ти трябва да се върнеш, да се върнеш, да избереш кирливата риза на мъжа ти. Мъжа и беше, а ти си кулише Бог. И тогава доктор Иванов ми казал, радвай се, Павел Евдокимов, няма да умреш. И верно не умре и живе още 10 години. Върна се.
Как така мозъка ще й каже, върни се да избереш кирливите ризи на мъжа? Тя вижда малко преди, има една книга «Осъден на смърт, но по Божия милост помилван». Това е един офицер, който от Стара Загора, който бил сираче, там Вуйчо му, Чичо му помага да влезе в военното училище. И е бил много, бил е вярващ човек. По времето на преди 9 септември. И като идва 9 септември, решението всички офицери, фашистски офицери, да бъдат изтръбени, избити. И ги вкарват там в Стара Загора и ги тръпват един по един. Обаче, той сънува сън. Или беше нещо, едно турче беше сънувало съна, а това турче е било в Родопите и си е пасело там овците, овчарче. И минават двама мъже с винтяги и с каскети и го питат къде е пътя за еди кое си село и той ми казва, ето тук ще минете, там има една пътека и заминавате. След тях идват още двама такива мъже, пак с винтяги, пак с каскети и каза, бе, минаха ли от тук някои наши хора като нас облечени? Той каза, да, минаха е по тая пътека надолу отида. А вторите са били полицаи. И те ги настиват и ги убиват. И от тия първите са били партизани. И него го съдат и го осъждат на смърт, защото е предал партизаните. Но те да знае той дали са партизани, дали какви са едните облечени във винтяги и уния във винтяги. Обаче това турче сънува сън, че дядо му го посреща по една стълба, върви нагоре, дядо му е горе и един ангел стои до него и му казва, ти ще дойдеш на офицера, който идва по тебе, ще се върне. Ти ще дойдеш. И той го казва там пред цялата, нали целият затвор пред хората. И убиват това момче и на другия ден е реда на офицера. И него го викат, той се обръща и казва, другари, с Богом все пак един път ще се мре, нема хиляда пъти да се умира. До тук Господ ми е дал. Аз вярвам, че отивам при Бога. И вика го полицая, но полицая идва заедно с директора на затвора и там пред затворниците казва, абе ти да не си вечерял с Господ, но има такава приказка, да не си вече, защо? Еми защото е сега получихме от добри Дамяно една заповед всички офицери да бъдат помилвани и изпратени на фронт. Помилвани и ето, това турче сънува сън, утре ще си горе при мене. Обаче офицера след тебе, дето и да ще върне. И се връща. Откъде това турче ще знае? То знае ли какво ще стане, че утре ще има такъв? Кой му казва? Но това ние си мислиме, че Бог говори само на нас. Не говори на турци, не говори на руснаци, на американци, на всички говори. Защото всички човеци са негови. Всички човеци са негови. И така, едните отиват след Възкресението на Исус. Исус влиза в пада и освобождава всички тия, които са били при Авраам, заедно с Авраам и те отиват в небето при Бога, под престола на Бога. И сега ония, които са записани в книгата на вечния живот и които са спасени, те няма да застават, няма да бъдат съдени. Нали? Пише там в Откровение, които участваха в първото възкресение, няма да бъдат съдени. Те отиват направо при Бога. И затова е толкова важно това новорождение, да се молим да ни прости Господ греховете, да ни запише книгата на живота и след като издъхне човека, душата му, духовта е при Бога, душата отива при Бога под престола на Бога. Под престола на Бога. Не е точно на дето пеят там, нали, в 50-та църква, аз ще танцувам,
ще танцувам пред трона на Бога. Няма да танцувам, защото той живее в непристъпна светлина и не може да танцуваш. И така, душите на вярващите отиват при Бога. Душите на невярващите обаче отиват в затвора. Душите на непокаяни християни също отиват в затвора. В затвора и чакат, това е предварителен арест, като на земята има предварителен арест, пак е в затвора, но не е осъден. Те не са осъдени, докато не дойде деня на страшния съд, апостол Иоанн вижда един голям бял престол и на престола онзи, който праведно съди и ада, върна душите на умрелите и те застанаха пред престола. Морето върна душите на умрелите и те застанаха пред престола Бог. И всеки път беше съден по записаното в книгите. А в книгите е записано всичко. Какво мислим, какво говориме, какво правиме, всичко е записано там. И аз съм ви казал този пример, нали? На 3 март 1993 година, 3 март е празник, нали, освобождението на България. И аз не помня къде бех, некъде може би било неделя или събота съм бил на църква и минавам по край. Отгоре над Народното събрание и пред Народното събрание големо тържество, свих надолу, отидах там на площада и целият площад гърми и вика. А на трибуната Желев Желев държи реч, обаче не се чува, защото целият народ крещи и вика Желев Желев е Ченге агент на КГБ. И аз постоях там и по едно време и аз почнах да вика. Това е дух, който те обхваща. Желев Желев е Ченге агент на КГБ. Обаче те почнаха да викат проклета е Желев. И аз тогава, тук не ми е мястото. И тръгнах и си отидах. И през нощта сънувам, че е настанал страшния съд. И съдята се намира там, където е паметника на Иван Вазов, а на Московска. А народа е на площада пред народното, пред Александър Невски. А между престола и народа огромна бездна. Не може да се мине при престола. Съдята отваря едни грамадни книги, е толкова голема страница на така и толкова голема страница на там. И аз излизам напред първия да ме да предсъда. И той чете в книгата. На 3 март 1993 година Петър Велев е казал, Желю Желев е Ченге, агент на КГБ и се събуди. Какво значи това? Всичко се записва. Внимавайте на живота си. Внимавайте какво говорите. Какво правите. За кого гласувате. Всичко е записано, не си въобразявате, ще се скриете. А не може да се скрием. Не може да се скрием. Една сестра ме пита, брат Петър, ама Бог знае ли какво ние мислим? И аз викам, разбира се бе, той е бездне същ, той знае всичко какво мислим. А тя вика, ау, сещайте се какво мислим. Това е положение, това е истината. Записва се, има книги, отвори сега се книги и книгата на живота и там всичко е записано. И по книгите ще бъдат съдени хората на везните. И затова апостола казва, а богатите да бъдат щедри, да помагат на сиромаци, на довици, на сираци, което е добра основа за вечния живот. Защото всичко това, което сте помогнали на сираци, на довици, на сиромаци, всичко за църква, за друго, сега хората, его сега, всичко това, което ни прави сега тук нашия брат, всичко се записва. Иска си парите, нали, за мала е
монтирал, демонтирал, го взимал си го и не си дава сметка, че всичко се пише. Всичко се пише. И утре ще каже, оле, какво стана с мен? А много е важно това, даваш на Бога някаква сума, нали, за Божието ден, после ги искаш. Какво е това? Това значи, че ти даваш на Бога някаква сума, даваш на Господи, ето това за Божието ден. И след два дена ще ме върни ми. Върни ми. И то има в Стария Завет как може да се откупи нещо, което е дадено от църквата. Трябва да плати цената колко струва, плюс 5%. Значи той като иска да вземе това, което е вземал сега, трябва да му плати цената тук на църквата, плюс 5% отгоре, щом го иска да го вземе. Разбирате ли? Обаче внимавайте също така какво обещават. Всичко се записва. Дойдоха едно семейство дома, Милена се казва момичето, ученичка, ръцете й се напукват, кръв тече от раните, от кожата й се напуква, лекарите казват, нищо не мога да направи. Направиха много, се мъчиха там, някакви лекарства, нищо не стана и лекарите казали, това заболяване само бабите го лекуват. Те дойдоха от дума на дума за това, това да не сте правили, това да не сте хулели, да не сте горели Библии, не, не, не. Да не сте дали някакъв оброк, а да. Дадохме оброк, вика 1000 лева да дадеме на православната църква в град Елена, да си оправят покрива, защото им тече покрива. И дадохте ли? Ами пастира каза, че православните не са в пълната истина, дай парите тук. И ние даваме парите на 50-та църква. И какво стана? Детето му болно. И колко пари дава сега за лекарства? Ами вика, горе-долу около 700 лева на месец. А помагат ли лекарства? Нищо не помага. Събери парите и ги дай там, което си дал обещане и си влезнал църквата и си изговорил тия думи. Върни, дай парите, детето ти го оздравее. И те върнаха парите, дадоха ги там да се поправи покрива на православната църква. И майката се обади по телефона, брат Петре, дъщеря ми се оправи, няма проблеми, минаха години и при паметника Левски едно момиче ме поздравя, брат Петре, здравей, викам, здравей, ама не те познавам. Как не ме познаваш, вика, аз съм еди, коя си от град Елена, дето идвахме. И сега как си, нямам проблеми. И пише в притчи, синко, защо ти да даваш прибързан оброк и след това да казваш грешка, грешка и така разгневяваш Божия ангел? Нема грешка, щом си казал, давам за Божия, даваш и то не се бави, когато си обещал нещо, а по-бързо да го изпълниш. Нема грешка, при Бога грешки нема, на небето нема грешки, а и в ада нема грешки. И там нема грешки, има грешки тук на земята. Внимавайте. И сега внимавайте с тия избори, защото пак ще пищите после, виждате ги, знаете ги, какво представляват. Кой да бъде тук, къде ще ги познаваме? Еми не ги познаваме, не ги познаваме, а не чувам нито един да стане. Когато беха преди, т.е. първите след демокрацията, парламентарни там избори, Жорж Ганчев викаше Бог да пази България, Бог да пази България, народът гласува за него. Доктор Васко Михайлов 4 пъти в Народно събрание предлага децата в България да учат вероучение. Жорж Ганчев и неговата бизнес група 4 пъти до един гласуват против и го виждаш какво представлява. Това е, аз съм го видел. Той се прави на християнин, Бог да пази България. А и не само той. Е, ако Васил Михайлов, доктор Михайлов се кандидатира за президент,
сега ще гласувам за него. Четири пъти в Народното събрание става и казва, разберете ме, българи, разберете ме, България се оправи, когато децата почнат да учат вероучение, когато има страх от Бога, когато се учат и се възпитават на християнските добродетели, не се възпитават на лъжи и на измами, а се възпитават на християнски добродетели. Разберете го това. Обаче всички се смеят. Всички се смеят. И сега не виждам някой да каже, нали, аз съм християнин, като стана президент, ще боря за религиозното и духовното възпитание на българския народ. Ами, ако имате други нужди, казвайте, да се молиме. Вие имате ли някакъв проблем? Не. Да се помолим, да, дайте. И тук има едни, за едни дечи, ще се молиме. Дайте. А тая дреха за кой? За баща. Какъв проблем? Ами, има така сърдечни проблеми, трябва да направят стен, а се страхува и пие повече алкохол. Страхува. И пие алкохол. Добре. А иска ли да се отказва от алкохол или не иска? Ами, не иска. Май доста е спи. Радослав. И не само Радослав, и Димитър, и маса народ. И Димитър. Да. Не вижда се тези да Емил. Мара Емил, пие ли Емил на тези? Не, той е пил на времето, но ще да се дадем голос. Той си го изпил. Да. Ами, добре, кажи. Да се помолим за мен, Бог да помисли за мото. Малко по-силно. Да се помолим за мен, Бог да помисли. Амин. Има болки в крака, да промисли Господ, да чуят и да помагат. Елия, щитовидната ли? Травопровода? Да. Добре. Теодор. Теди. Здравей, Теди. За стомаха черва. Ами да се изправим. Слава да бъде на името Ти, всемогъщи Боже, и стоим пред Твоя небесен престол, благодарение на жертвата на Твоя единороден и възлюбен Син, който разкъса завесата, за да можем ние, малките и грешни човеци, да се докосваме до Святая Светих, да разговаряме с Твореца и Господаря на Вселената. Ние идваме в името на Твой единороден и възлюблен Син, който е нашия Господ, Спасител, Изцерител, Учител Иисус Христос, и Те молиме, погледни милостиво над нас и помилвай ни, защото е писано за Тебе, Отче святи и правени, че си Бог милостив, жалостив, много милостив, много жалостив, и показваш милост до хилядно поколение на ония, които Те обичат, които Те слушат, които върват по Твоите пътища, но не оставяш без наказание ония, които се противят, и наказваш тях и чадата им до четвърта рода. И затова ние Те молим, ако върху нас има някаква родова вина или проклятие, която идва от четири рода назад, ние Те молиме, Господи, да прекратиш, да помилваш, да ни поръсиш, да ни осветиш чрез кръвта на Господ Исус Христос и да ни освободиш от всякакво родово проклятие. Ние Те молиме също така, Господи, ако срещу нас са изговорени клетви или заклинания, или магиосничества, или други сатанински дела, ние Те молиме всичките тия сатанински дела да бъдат разрушени, унищожени, които са изпратени срещу нас и срещу наши близки,
Защото е писано за тебе, Исусе, че ти ще разрушиш делата на дявола. Господи, помилвай ни, бъди милостив към нас и изцери ни от всяка болест и от всяка немощ. Душе святи, действай в живота ни чрез силата на изцерението и те молим, Господи, да помилваш болните и страдащите между нас и нашите брати и сестри, които не са могли да дойдат на това събрание. Смили си за Божидар, докосни го, Господи, да престанат болките и промисли, може би утре той ще отива на преглед. Мъдрост дай на лекарите, Господи, знание и разбиране да постъпят така, че той да бъде освободен от болките и промисли, молиме те, и за операцията. Молиме те за сестра Елия, изцери я, Господи, нормализирай щитовидната жлеза, помилвай, Господи, и малкия Теодор, изцери го и премахни всяка болка и страдание в това хубаво малко детенце, което знаеме, че ти го подари на това семейство след 10 години и молитви. Ние те молиме, Господи, да благословиш и брат Антонио, да изцериш крака му, да изцериш кръста му, да премахне всяка болка и страдание по тялото. Молиме те за Русица Ганева, Господи, изцери щитовидната жлеза, тя утре е на контролен преглед. Молиме те да я докоснеш, да я освободиш от страха, да я освободиш от самотата. Господи, ето виждаме, че земната слава нищо не донася. Ние те молиме, Господи, да я помилваш, да я укрепиш, да й дадеш мъдрост, как да се държи, как да общува в света, за да наследи Твоето благословение и да намери Твоето благоволение. Молиме те за брат Пламен, който е във военната болница и е на системи, Господи, молиме те да го изцериш, да го възстановиш и да го върнеш в дома му и в църквата. Помилвай го, мили се за него и цари го, Господи. Молиме те за Радостинка, това момиче от Варна, което желая да си намери подходящ за нея съпруг. Ти си световник и ние знаеме, Господи, че за тебе всичко е възможно. Ти виждаш и познаваш всички младежи, не само във Варна, в цяла България, по целия свят, изпрати най-подходящия другар. Благослови Антония, която на 27-ми е на държавен изпит. Дай мир и спокойствие по време на изпита. Има писмен изпит. Бъди с нея, Господи. Но и подари вяра и покаяние. Молиме ти за Роса, за нейния дом, за нейните деца, за внуци и за целия род. Ето тя твърди, че в техния край е пълно с демонизирани хора и ние те молиме да защитиш чадата си в този район на България. Господи, смили си за Динка, от село Петрово Старозагорско, която преди известно време при сутринта се обадиха и каза, че има болки по цялото тяло, не знаеме откъде идват тия болки и ние те молиме този болестен демон да напусне тялото на сестра Динка. Господи, благослови ни сега и мини от човек на човек, от глава на глава, от сърце на сърце и нека Твоята сила за изцеление, Исусе Христе, Сине Божий, да протече от темето на главите ни до пръстите на краката и ръцете ни и да бъдем възстановени и изцерени от тук, да си отидем здрави и силни по домовете. Господи, помилвай ни сега и посети ни свише отгоре. Алилуя! Сине Божий, изпълни ни с присъствието си! Молиме те, Господи, за Радослав, за Димитър, за други хора, които имат проблеми с алкохола. Развържи ги от алкохола, пусни ги на свобода. Господи, Сине Давидо, смири се за тия дечица.
малки деца, които пищат, не знаеме причината, може би демонични нападения, може би магиосничество или други дела, но те молиме, дай пълно покаяние и смирение на родителите, ако има наследствена обремененост, отсечия и освободи тия дечица да живеят живи и здрави да бъдат. Молиме те и за този човек, който пие, има страхове, има и други проблеми, освети тази дреха и когато бъде поставена върху тялото, да се разпръснат всички болестни, нечестиви, лъждиви духове от живота му и да се възвеличи Господ на силите в неговия живот, да възкръсне Господ живота му и той, Господи, да бъде записан в книгата на вечния живот, за да наследи вечен живот и да му бъде тук на земята и във вечността, да му бъде добре и да бъде с теб и с всички твои свети. Помилвай ни, Господи, и изцери ни и благослови нашите домове, нашите родове. Благослови България, Господи, опази България от катастрофални земетресения, наводнения, бури, природни бедствия, също така от терористични актове. Не допускай, Господи, да загиват невинни хора в България. Смили се и над нашите управници, дай мъдрост, разбиране, знание, да се разбират, да се помират, да не разцепват българския народ на партии, на враждебни групировки, но да си помагат едни на други, за да настане мир в България. Също те молиме да опазиш България от външни врагове, от тия, които казват това е турско, това е гръцко. Други пак искат да дойдат до Искъра, Сърбия и така нататък. Ние знаем, че няма да им позволиш, защото е записано твоето слово. Бог определи границата и за селищата на народите, а тия, които вършат тия неща, искат тия неща, горко им, защото върху тях ще се върнат тия техни пожелания. Ние те молиме да опази страната ни от епидемии и от други бедствия. Смили се и опази небето на България, земята на България и дар, Господи, всички, които живеят на територията на България, независимо от кой род и племе и език са, да живеем в мир и да си помагаме, да се уважаваме. Нека Твоето благоволение да бъде към всички уния, които обичат България. Слава да бъде на името Ти. Господи, молиме Те за нашите брати и сестри, които са пръснати по целия свят. Отишли са там да се изкарват прехраната, молиме Те да ги пазиш и да им помагаш. Молиме Те, Господи, за Цветан, да му помогнеш да си намери подходяща другарка. Той е около 37 годишен и желая да срещне подходящ човек, за да създаде семейство и това семейство да бъде християнско. Господи, помилвай него и всички Твои люди. Молиме Те за уния наши брати и сестри, които са може би няколко и са толкова стотици хиляди в Съединените щати, само в Чикаго има над 350 хиляди. Ние те молиме за уния, които са в Далас, наши брати и сестри, за които се обаждат от Далас, благослови ги, помилвай ги, пази ги, помагай им, Господи, защото са странници в чужди страни. Също те молиме за нашите брати и сестри в Франция, в Англия, в Германия, в Испания има много българи, в Португалия, в Гърция има много наши брати и сестри. Господи, навсякъде бъди с тях, ръководи ги, пази ги, помагай им. И пази ги също така от изкушенията и съблазните, уния, които са Белгия, Холандия, Швеция, брат Данчова, Швеция, благослови го и цари го. Дай му съвършено здраве, Господи, и слава да бъде на името Ти. Милост за Твоя народ, Израил, и опази го от враговете му, благослови нашите брати и сестри в Израил, Хилда, Йосиф, Антония и други, помилвай ги. Бъди с тях и ръководи ги. Господи, смили се
над Русия, Украина и помогни Господи тия техни управници да се вразумят, да се помират като братя и да живеят като братя, да не загине, да не гине народа в опустошителни войни. Смили се, Господи, на всички Твои люди, които са в Азия, в Индонезия, в сестрите в Китай, сестра Светла и нейният дом в Китай, брат Николай в Индонезия и целият му дом и децата му. Господи, благослови ги и слава да бъде името Ти. И когато благослови всички наши братя и сестри, благослови и нас, Господи, на това събрание в Булина Ривада и опази събранието ни от лъже братя, лъже христи, атеисти, магиосници, окултисти и врагове на Христовия кръст. На това място да се проповядва чистото и пълно Христово Евангелие. Слава да бъде на името Ти! Благодариме Ти, Господи! Молиме Те за всяка нужда, за всяка молба, която е принесена тук на това място. Помилвай, Господи, Твоя народ. Смили се и изпълни всяко желание на братята и сестрите и въздай им, Господи, наяве тези нужди и молитви, които Те тайно представиха тази вечер пред Тебе. Смили се за тях и помилвай ги. Слава Тебе! И сега всички заедно желаем да Ти се помолим с молитвата. Отче наш, с молитвата, която Твоя Син ни е научил да се молим, Отче святи и праведни, и като се молиме да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите дължници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез Когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Света и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Божия тела и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писание и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящи, който от Отца и Слава, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква и изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите
и живот в бъдещия век. Амин. Така, ако има, може да седнете, ако има видения, да бъдат изповядани за слава Божия. В началото на молитвата виждам сурово жито. Трябва да се сее това жито, ако искаме в България да се променят нещата. Благовестие. Всички клетви и заклинания да бъдат унищожени, един танк, само че не стреля. Не знам. Само е за защита. Той ги предупреждава. Танки, които занимават магиотичата, а танка означава, че не бойте се християни, да клетви и магиотичата, че сте бронирани. За Теодор виждам един слънчоглед. Бог да го благослови, винаги да гледа към слънцето на правдата. За Радостинка. Първо виждам една вятърна мелница да се движи бавно и после виждам младоженци в официални одежи. Мини от глава на глава и от човек на човек. Един водолаз виждам екипиран в униформа, готов да влезе в морето. Човек със страхове. Виждам един кръст, който обаче така се върти някак. Не знам защо. Какъв е това кръст? Един със страхове някакъв мъж имаш, който е май тая дреха, дето я показва. И виждам кръст, който се върти просто. Не знам. Не знам какво да означава. Нестабилен е във вярата ли, какво не знам. Или ще има страдания, нямам идея. Колебая се, какво да прави? За външните врагове на България няма да имат успех. Така, че имайте вир. За събранието на Були на Ливада виждам един пожарникар, който пръска с маркуч вода. Има един пожарникар, който иска да угаси огъня на Святия Дух, ама няма да стане. Той може да си пръска. Добре, друг, има ли някой нещо? Кажи. Ела малко по-близо. За шиповете, знаете, че Бог ми издъхува шиповете. Четири шипа нямам шипове. Нямам болки в гърба. И слава на Бога, и още едно свидетелство. Тук преди две седмици се молихме и брат Велев и църквата се молеше. Бог да ми понижи холестерола, по-висок холестерол. Да. И последните изследвания показаха от 8 на 6 и 7. Браво. За 2 месеца. И то без съдило лекарство, само с молитва. И слава на Бога. Ами ето. А ние като се молихме, ти падали тук на земята? Не. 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 Аз и поете изчезнах. Изчезнах никакво Бога. Няма нужда, бе. Не при... По времето, когато Исус и апостолите, Исус ги изцеляваше, пише ли някъде да са падали по земята? Не. И така. И доведаха от Йодея, от Йерусалим, дори от Сирия, от не знам къде, и вика всичките ги цари. И цари ги, докосва се, да и те оздравяват. Та мода да се така, да падат голема работа, а като не е оздравял, каква полза от това, че пада? Може да ми се сърди сега Станислав, аз го говоря това в неговата църква, беше покани ме и там с някакъв полагат ръце и те се натъркаляха. Цяла редица, тук се надолу, тук се натъркаляха, лежаха там известно време и после се наседаха тук на първия ред и вика брат Петри да се помоли за тия хора, що се болни. Ама те не оздравяха ли сега като лежаха? А, не са оздравяли. И защо лежат там? И каква полза от това, че лежат? И един по един се молим отново. Разберете го това. Това Святия Дух ги натърска. Не ги е натърскал Святия Дух.
Аз не вярвам такъв Святи Дух, дето аз ще ходя и той ще ме тръщне на земята, аз да се изкарам в калта като остра марта. Святия Дух вика ни кара да се смееме и вървели там с една сестра. Не сметна ми, как се казваш? Славия. За Славия. И излизат от църквата, минава това лево дъжд, в една кал, като ги изтъркалял, вика Святия Дух ни изтъркаля в калтаба. Как ще ми изтъркаля Святия Дух, бе? И разбрах от тогава, вика, разбрах, че това не е Святия Дух. Трябваше да падне в калта да се сети, за да не ходи повече там. Добре. Друг има ли някой да прослави Бога или нещо? Имате ли проблем? Вие сега дойдохте нещо да се молиме за вас. За дъщеря ви. Дъщеря ми, Красимира. Има една температура около 37 градуса дига и не могат да разберат откъде идва? Има някакъв процес? Защо няма сили? Немощ. Лекарите не могат да разберат откъде идва това. Как се казваше? Красимира. Айде да наведем глави да се помолим за това. Господи, молиме ти за това момиче Красимира. Ето има някакъв процес в нейното тяло и тя усеща немощта. Малка температура, но тя подсказва, че нещо става в нейното тяло. Лекарите не могат да разберат, но ти си универсален лекар и знаеш точно каква е причината и затова те молим и да я отстраниш тази причина и Красимира да бъде освободена, да бъде изцерена, да бъде бодра. Освободи от този немощен дух. Дух на немощ в името на Господ Исус Христос сега ти заповядваме да напуснеш тялото на Красимира и да не се връщаш и да не увреждаш друга душа. Отивай там, където Бог ти е определил място. Господи, благослови родителите на Красимира, благослови домата им, роднините им, близките им. Господи, ето, не всички могат да идват, защото са на работа и ние те молим и за тия наши брати и сестри, които са по работните места и не могат да дойдат на нашите събрания там, където са, да ги докосваш и те да усещат, че някой се моли за тях. Слава да бъде името ти! И сега ние желаем да завършим това наше събрание. Нека се изправим. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с народа ни, с църквата на Господ Иисус Христос в България и в целия свят, от сега и до века. Амин. За Красимира се развива пожарникарски маркуч. Явно ще потуши температура. Исках нещо да ви кажа за изборите. Значи, бюлетината накрая има едно квадрат, че не гласувам за никого. Само на президентски и на кметски избори, ако зачеркнете това квадратче, бюлетината е действителна. На парламентарни е недействителна. Добре, Панчо. Благодариме за информацията. За Красимира видях два светли лъча слизат. Два? За Красимира, като се молехме, два светли лъча видях. Ами, вярваме, че това е Господ. Че подейства в Красимира, тия светни лъчи са от небето. И Господ я освещава.